следват пътешествията на Ваня Илиева. Хепи Ванче, този път ще ни разкаже за очарованието на Галапагос. Здравей, Ванче, много се радвам да те видя в нашото студио. Добро утро. Какъв вятър те отвя на Галапагос? Галапагос ми бяха мечта от много години и бяха в моята листа за посещение, но Галапагос са много далечни и много скъпа дестинация за посещение, така че бях решила евентуално да отида там като доброволка един месец да работя нещо, за да мога да се насладя изцяло на тая неземна красота. За късмет, както при мен винаги се случва, попаднах на една лодка, работейки, бях на нея и плавах съответно. Да. Гостите трябваше да прекарат 15 дни на островите Галапагос. Съответно, ние имахме шанса, екипажа също, да прекараме с тях това време там. И аз попаднах плавайки. Така. От Панамския канал. Минахме Панамския канал и от Панама Сити около 5 дни плаване и пристигнахме на един от островите в Галапагос. Не се влизава обаче на територията на Галапагос, лесно разбрах. Точно така. Не се влиза лесно, защото това е най-красивия и най-голям биорезерват, който е защитена зона и за да влезеш трябва да платиш и такса. Мисля, така, че тогава беше около $100. Също така попаднахме на първия остров, на който стигнахме. Задължително се минава от там, защото там се качват, качиха се около едни 10 души инспектори и проверяват изцяло цялата лодка, дали имаме, да речем, не можеш да внасяш ананас, не можеш да внасяш определени цитрусови плодове, не можеш да внасяш месо от някакви животни. Защо? То? Защото? Защото по този начин ще нарушиш биобаланса. Всичко там е толкова, грижат се изцяло за биоразнообразието и също прочетох, примерно там няма кучета, коне, овце, няма такъв вид животни, защото те застрашават видовете животни, които съществуват на това място. А те са какви? Знам, че все пак галапагоските острови носят името си от Галапагос, които са слонски костенурки, които, и аз между другото, ровейки се, разбрах, че те са почти изчезнали и преди 2 години са открили жива костенурка отново, така че явно не са изчезнали. Аз бях там през 2019-та и не са изчезнали. Има едно място, на което ходиш и те са огромни, тея гигант. Костенурки. Всъщност Дарвин, да, преди години, попадайки там, изследвайки видовете, реално това всъщност за главно говорим за галапагоската чинка. И реално от това, което вижда, той пише съответно и теория за еволюцията, за происхода на видовете, което е супер интересно. Какви там интересни животни ти видя там лично? Моето любимо е Bluefin Booby. Това реално на български е синокракия рибояд и е една птичка, която е супер красива. Не знам дали ще видите снимчици. Много е красива, наистина. С едни сини крачета. Колкото са по-сини крачетата, толкова е по-здрава и по-добре се храни тая птичка. Така. Много са такива също. Бе, говореха си. Тук си говореха тея три птички. Знам, че си плувала с тюлен. Мечтите ми винаги са били... Не е ли опасно? Еми, не се замислих въобще. Аз мечтах да плувам с делфини, изведнъж като го видях това тюленче и аз просто го гоних и скачах след него. След това се замислих, че всъщност тея зъбки остри, mm-hmm, е малко опасно. Но на фона на това да плуваш с тюлен или с акула е по-добре с тюлен, защото там беше хора пълно с акули. Всяка вечер, това нямаше как да ви пратя видео, защото са много тъмни. Всяка вечер, понеже лодката отдолу има една светлинка, и почва да плуват, ама не такива акулки, с които може да плуваш. Колкото лодката? Двуметрови, едни гадни бели акули. Деца, викам, боже, ако нещо взема да мрънкам и да ми се разсърди някой от екипажа, хоп, лекичко мога да паднеш зад борда и приключваш. Наистина, много беше страшно. Какво друго? Кажи ми, какви са местните? Какво е населението на тези острови? С какво се хранят? Ми, те са испаноговорящи. Mm-hmm. Интересно е, според мен, всички хора да знаят, защото аз лично, като турист, смятах, че това е недостъпна дестинация за мен и че мога да отида там само с определени круизни кораби или такива експедиции, които са изключително скъпи. Обаче има и полети от столицата на Еквадор, Кито. Да. Се хваща, даже току-що го проверих да видя горе-долу. Един полет отиване и връщане, мисля, че около 450 лева. Реално ти спокойно можеш да си кацаш. Да, но трябва летището да стигнем до Еквадор първо, нали? До столицата. Факт, да, но така, ако една експедиция, да, е над 3-4 хиляди евро, има го и варианта, с който летиш до там, плаща си $100 и оттам нататък има много такива гестхаус, къщи за гости, хотелчета. И спокойно... Храната. Морска. Храната, морска храна, авокадота, севиче, страхотни вкусоти, страхотно мили хора, все пак си е Латинска Америка, гореща кръв. Да. И това е, че всеки един остров
има различни неща, които може да видиш. Примерно на остров Дарвин там има акули, които са акуличук с тъпите муцуни, като анимационните филмчета. Просто всеки един остров трябва да бъде посетен с гид. Не можеш да отидеш без да си си платил туристическа екскурзия на определени места. Прочетох нещо, че всъщност все още има някаква интересна традиция за това, че всеки пришелец, турист, който дойде там, пощенските услуги са така направени, че ти можеш да вземеш писмата и да ги пуснеш този, който ги е оставил там, защото трудно стигат до други краища на света. О, това нямам представа. Да. За първи път го чувам. Аз съм пращала писмо от края на света от Ушуая и още не е стигнал, така че не бих рискувала. Аванче, но... чакам те с нетърпение следващия път. Да, времето ни изтече. Исках и да те питам нещо за фермата, но мисля, че следващия път ще имаме тази възможност. Добре. Завалян дъжд. Завалян дъжд. И не с възкюленчето тук. Здрасти, кажи здрасти, перенце. Кажи здрасти, мамка, бе. Quanto è bello, guardalo! Oh, amore mio! Oh! Stai piovendo! Guarda quanto sei bello qui! Guardalo! Che stai... Dalla finestra, piccoli bubis piedini blu. Ciao. Guarda gli piedi blu. Happy bunchy, happy bunchy, bubis. Ciao bubi, ciao amore mio.